Здравейте, приятели! Днес съм изключително радостен и развълнуван да ви срещна с Стефан, един мой приятел, с който се познаваме от повече от 30 години и така вървим в една посока в сферата на бизнеса. Имаме много други общи теми и за мен е изключително удоволствие да общувам с него. Много мъдър човек, с много опит и много мек, благ човек, с който е голямо удоволствие да се общува. Здравей, Стефан, добре дошъл! Благодаря, Драго. Ние си приличаме, между другото, по нрава, така че радвам се да ти бъда гост в предаването. Това предаване ние решихме да го почнем с цел да помогнем на хората да бъдат успешни в бизнеса и в живота си. И аз избирам хора, които са успешни, като теб, и които имат своя собствен начин да го правят. Намерили са своя модел да бъдат успешни и го правят естествено. И успеха в бизнеса не е за сметка на живота и на семейството, а естествено двете неща ги съчетаващи много добре. Така че това е идеята, но може би за хората, които не те познават, да кажеш няколко думи, така без да скромничиш. Да, за мен мога да кажа, че от 15-16 години се занимавам с бизнес. Преди това съм се занимавал с хуманитарна дейност, бил съм пастор дълги години и разбира се, за мен живота е едно цяло, така че в определени сезони ние правим различни неща, но много пъти те се покриват, препокриват. В един сезон едно е по-напред, друго е малко по-назад, но както казах, последните 15 години съм повече фокусиран в бизнеса. Иначе имам семейство, щастливо семейен човек с 3 пораснали деца, така че вече в момента съм така като свободна птица, която вече мога да се радва на успеха на децата си, не толкова да полагам грижи за тях, което също е хубаво нещо. То си има сезони, нали, и в семейството, и в бизнеса, в живота като цяло, така че вие сте поели нова обиколка, която има си своя чар. Да, но за бизнеса може да кажеш малко така Да, открехнеш. така или иначе, като и твоята покана е, за да се фокусираме върху неща, свързани с бизнеса. При мен бизнеса започнах да мисля за бизнес с напредване на възрастта си и в крайна сметка едно доведе до друго. В един момент и нуждата от средства ме накара да се замисля какво мога да правя, за да акумулирам някакви средства в живота си. В последствие вече да правиш бизнес за мен не е да се фокусирам просто в печалбата, а по-скоро и като нещо, което ми доставя радост, удоволствие. Така че днес даже е като просто един начин на живот. Толкова даже не се замислям за това. Но осъзнах, че всеки човек има определени качества и в един момент качествата не са достатъчни. Човек трябва да развие способности, така че тия качества да излезнат на преден план. Така че аз определено усещах, че имам качества за едно, за друго, но ми трябваха способности. Така че в тия години, в които и нашата държава беше в преход, различни неща се случваха, на нас ни трябваше и подход за едно, за друго, как да развиеш определените качества и как да
в крайна сметка да намериш реализация. Така че, както казах преди години, аз бях в тая ниша да служа като пастор и имах много желание да помагам на хората. Това беше едно фундаментално желание, как да помогна на хората не само духовно, но и практично, виждайки в начина, по който живеят, особено в малки села, малки населени места. И в последствие започнах да внасям хуманитарна помощ и раздавахме, вкарвахме дори за болници медицинско оборудване, което дарявахме на различни болници, на различни места. Впоследствие дарявахме на хора дрехи, мебели, хранителни продукти. Но колкото повече се вкарвах в този филм, толкова повече почнах да си мисля, че за да помагам ефективно на хората, трябва да има и някаква по-голяма система. И трябва да имам някакви приходи, които да ми осигурят логистика и за тая хуманитарна дейност. Трябва да платя склад, трябва да плащам на хора, които да работят, трябват средства. В този свят, в който живеем, трябват пари, за да се върши определени видове дейности. Така че едното ме наведе на друго, как да акумулирам средства, трябва да правя някакъв бизнес. Така че по този начин озря идеята да направя магазини. И днеска имам верига от магазини, в които продавам дрехи, мебели, домакински продукти втора употреба. Купувам от Западна Европа, от различни държави, много от Скандинавия, но не само, включително от много други европейски страни. И имам изграден бизнес, който в момента имаме около 30 работника, които работят. Като дори това самото в моя ум се превърна в модел, където да създавам работни места, не просто да акумулирам печалба, но да създавам възможност на хора да работят, да изхранват семействата си. Така че преди 15 години някъде, когато отворихме и първите магазини, дори от тогава имаме хора, които и днес работят с нас. И така, през годините сме отваряли повече магазини, впоследствие сме затваряли, имали сме провали, имали сме подеми. Като цяло не сме изолирани от цялата световна насока. Днеска ефтината китайска продукция доста така ни конкурира, но бориме се и с това, макар че ако някой може да се пребори с цялата китайска система, може би ще е герой, но правиме каквото можем в ситуацията, в която сме. Между другото, нашата верига магазини се казва Скандинавия, така че ако някой много пъти ми се случва, хора идват, говориме си и като разберат, че Скандинавия са мои магазини, много се впечатляват и се радват, защото пазаруват там. Така че имаме си постоянни клиенти. Но така или иначе, за мен е удоволствие да правя бизнес. Същевременно това, с което започнах, че причината за бизнеса беше да осигуря хуманитарната дейност, която извършвах. По някакъв начин се случва. Днеска в фондацията, която съм основал, която се казва Bulgarian Aid Mission, има 10 човека, които са на заплата и са ангажирани с различни проекти, които правиме. Главно за деца в последните години. Имаме спортни клубове, футбол тренират деца, карате, волейбол. Имаме занимални за деца, които след училище им помагаме с домашни. Работата в фондацията ни е ориентирана към ромски деца, които обикновено отпадат от училище. На желанието ни е с тая помощ те да завършват училище,
Между другото, имаме деца, които след като сме работили с тях, влизат в университет. Това, което мога да кажа за бизнеса, има, така, разбрал съм, че има 3 фази. То е малко тривиално, но човек може да работи за някой, човек може да работи за себе си или човек може да наема хора да работят Или за да не него. работи. Четвърти вариант да не работи въобще и да е за социални помощи. Не, може да бизнес и да не работиш. Може и така. Но разбира се, нормалното нещо е човек да мине през тия 3 нива, първо, второ, трето. Като в момента аз съм на това ниво, където съм наел хора да работят за мене. И това, което мога да кажа е, че хората са може би най-важното нещо за един бизнес. Разбира се, важна е целта, важно е маркетинга, важна е реклама, много неща са важни, но ако мога да определя едно от нещата, които са най-важните, това са качествени хора, на които да се довериш и с които да работиш. Така че аз не бих могъл да правя това, което правя, ако нямам много качествени и свестни хора, на които да се доверя и с които да работим заедно. Така че и за мен да работя с хора дългосрочно винаги е било много важно. Аз не търся да сменям хора. Ако мога да работя с някой дългосрочно, това е приоритет за мен. Така че това мога да сложа като важно нещо в бизнеса, като ако човек иска да гради. И да наема персонал. Така че това е важно. Друго нещо, разбира се, мога да кажа, че е важно човек да не се отказва. И също е нещо тривиално, което може би всеки знае. Когато тръгнеш в една посока, добре е да бъдеш фокусиран, да знаеш какво искаш, да знаеш целта, която преследваш, да знаеш къде искаш да стигнеш и в крайна сметка да си готов да извървиш целия път. Както си говорихме и с тебе, Драго, преди малко, дори смисъла не е да достигнеш целта, смисъл е цялото пътуване. Така че когато намериш радост дори в предизвикателствата, през които минаваш, да намериш смисъл, да намериш, че когато градиш нещо, дали ще е бизнес, дали ще е някакви житейски ситуации, през които минаваш, в крайна сметка, опитвайки се да ги преодоляваш, те изграждат тебе по различен начин и това предизвиква и твоя растеж. Така че, когато човек гради бизнес, той малко или много изгражда и себе си, изгражда своята личност по различен начин, изгражда живота си по различен начин. Така че има много, печалбата не е само в крайна сметка в това, което имаш в банката. Печалбата е много по-голяма. И смисъл е много по-голям. Усилията, които влагаш, те винаги се връщат под някаква форма. Обратно. Аз искам малко да върнем лентата назад с това как ти започна, нали, бизнеса. И интересно е как твоя бизнес всъщност той няма как да го сбърка човек, като ти види бизнеса, като ти види по какъв начин е подредено. Просто то се вижда, ти прозираш, това си ти. Бизнесът е едно естествено продължение на твоя живот, на това, което ти е ценностната система, начина по който общуваш с хората. Всичко това е имплантирано в твоя бизнес. Но много хора, да не кажем много хора, но има хора, които търсят своето поприще, искат нещо да започнат, искат да бъдат успешни. Четат книги, гледат различни хора, примери и се чудят в каква посока да тръгнат, какво поприще, как да са успешни, къде да намерят успеха. А при теб това, което се е случило, че всъщност ти си имал един път, по който се движиш и някак си естествено нещата плавно са преминали от служение в бизнес. Естествено едното помага на другото, преливат се много елегантно, много естествено и това не е някакъв типичен, нали, такъв
агресивен комерциален бизнес, а това е, пак да го кажа, това е някакси естествено отражение на тебе самият. Както ти си Прав си, да, прав си. До голяма степен и това, примерно, да имам магазин и да продавам дрехи, е свързано с моята личност. Не е нещо, което просто така ми е дошло от въздуха. Преди години пътувах в Холандия с един мой приятел холандец и имахме срещи в различни компании, от които исках да купувам стока. И докато обикаляме в различни градове и се разхождаме, аз исках да влизам в разни магазини за дрехи, да разглеждам, да гледам намаление. И той накрая ми каза: ти трябва да имаш магазини за дрехи. И аз му казвам: нали за това сме тук, точно това имам. Защото той го видя това в личността ми. Това ме е интересно ми е и следа тенденции. Така че днеска, имам магазини за дрехи, понеже това ми е интересно. Мисля си, че човек трябва да избере нещо, което е свързано по някакъв начин с неговата персоналност, за да му бъде интересно и за да бъде успешен. Ако правя нещо, което няма връзка с мене като личност, не мисля, че то би успяло по начина, по който това, което е свързано с тебе, може да успее и да преуспее с времето. Това може да бъде някакво послание към хората, които ни слушат, че възможностите са около нас, те са вътре в нас и те са естествени, някакси съвсем естествено се появяват покрай нас, около нас, а не е нужно да ги търсиме, да изследваме нещо много сложно. Да, също зависи възрастта, в която човек започва бизнес. Аз като бях на 20 години, не правих бизнес, а изграждах много социални контакти с хората, поради това, което правех. Тая духовна дейност, която развивах. Така че това ми помогна да създам много социални контакти в България и в Европа, и в Америка, и от различни части на света. Имах много познати хора с годините. Тия приятелства се развиха и на по-късен етап, когато реших да започна бизнес, аз имах страшно много контакти, които можех да използвам и в които имаше много потенциал. Така че много лесно можех да дигна телефона, да говоря с хора, които да ми помогнат да стигна до места, откъдето да купувам стока и да... После пък тук в България също познавам хора из цялата страна, където реша да отворя магазин. Имам хора, които могат да се включат, да работят. Така че през годините социалните контакти са ми помогнали да развия бизнеса си по-късно. Значи ние стигаме до това, което ти каза в началото, че за тебе хората са ключови в бизнеса и познавайки те, знаейки как ти комуникираш с хората, ти имаш една уникална способност да си приятел с всички. И малко или много. То не може да си приятел с всички, но твоето отношение винаги е да търсиш мира, да търсиш положителното, да търсиш развитие, дългосрочни взаимоотношения и си много така гъвкав, широко скроен и много лесно се комуникира с тебе и това по някакъв начин ти го прилагаш и в взаимоотношенията си с персонала, и в начина, по който градиш бизнес партньори. Всичко това е някак си модела за бизнесмен, който се натрапва повече в хората, е по-агресивен тип хора, които се държат по-властно, по-агресивно, леко арогантно. Човек, който вече е успял, се смята за нещо повече от другите, докато това при теб го няма. Ти си много приятен, много благ, много мек човек и някак си даже човек би казал: той човек какъв бизнесмен може да стане, той е толкова отстъпчив, а всъщност на теб ти се получава. Благодаря за хубавите думи, за хубавите комплименти. Така, както казваш, бизнес може да се прави по много начини. Аз съм видял, че американският модел е доста агресивен. В Европа моделите не са толкова агресивни. В Европа е много важно да имаш правилни структури, да имаш отчетност, прозрачност. В България и в Балканите, по принцип, може би е валидно това, което ти казваш, с това нещо, че
хора, които са живяли в бедност, когато дойдат до някакъв успех, техната вътрешна несигурност трябва по някакъв начин да се легитимира и чрез бизнеса, това е моето обяснение, те легитимират, може би, вътрешни несигурности. И арогантността е всъщност тая изява на това нещо, че ето аз съм постигнал нещо и така нататък. Но бизнесът си е бизнес. Дали го правиш с много нерви или го правиш с радост и спокойствие, зависи как го виждаш, зависи как искаш да го правиш, зависи как искаш да разпределиш времето си, енергията си, силата си. Всичко това са решения. За мен лично аз съм видял кое е добре лично за мене и го правя по начин, който е приспособен към моята персоналност. Това, което казваш, че общувам с различни хора на различни нива, това също съм го видял като някаква сила. Дори на времето, преди години основах една църква в Кърджали и там се срещах с едни бедни хорица, зато като им отида на гости, сядахме на земята и ядяхме, нали, на земята буквално. Спомням си го този случай и 2 дена по-късно, след като имах тая среща с тия бедни хора, бяхме поканени с жена ми в шведското посолство. Имаше прием на шведския крал и кралица, които бяха дошли в България. И тъй като жена ми е от шведски произход, бяхме поканени там и се срещнахме с тях, можехме да си говорим с тях. И след това си говорихме с жена ми и си казахме, това е откачена работа. В един момент сме с тия бедни хора там в Родопите, в следващия ден се срещаме с краля и кралицата на Швеция и си говорим и си общуваме с тях. И си мислех, че откачено изглежда, но за нас това е богатство.